Скъпи сънародници, заедно сме на финала на 2017 година. Така както бяхме заедно през всичките и дни. Бяхме заедно въпреки различията, разстоянията и границите помежду ни. Защото ни свързва общата ни съдба като народ. В навечерието на новата година всички се пожелаваме тя да е по-щедра от тази, която изпращаме. Но за да бъде годината щедра към някого, собствените му усилия не винаги са достатъчни. Трябва някой друг да му посвети внимание, време и разбиране. Затова първата ми мисъл е за онези, които преживяват труден период от живота си. Обезверените, болните, самотните. За тези, чието близки са далеч зад граница. И за хилядите бедни българи, които днес се борят за оцеляване. Всяка стъпка към тях възвръща част от достоинството ни като общество. Благодаря на всички, които през 2017 година се бореха за една по-добра България. Изминалата година донесе надежди, но не и прелом. Истината, справедливостта и законността остават несбъднати очаквания. Новата година ще е изпитание за българската демокрация. Вярвам, че ще намерим мъдрост и характер да я съхраним. Всеки от нас свързва смяната на годините с добри намерения, надежди и заричания. Те често угасват още през януари. Успехът остава редом с тези, които не жалят сили през цялата година. Защото дали годината ще е добра или лоша, зависи от нас и най-вече от общите ни усилия да градим справедливо, достойно и сплотено общество. А за това са нужни разум, воля и морал. Нека през 2018 година бъдем към себе си поне толкова взискателни, колкото сме към другите. Да ползваме мъдро свободата си, да осъзнаем силата на единението, да надмогнем безверието, избъднем огромния потенциал на нашия народ, който винаги се е славил със своята жизненост, сила и таланти. Нека бъдем здрави и нека новата година донесе радост, любов и благоденствие в домовете ни. Честита нова година!